Здравейте, приятели! Не, шугам се, няма да започва така. Добре дошли на Петът с Зарко. Днес смятаме да си купим нещата, всъщност, които ние нямаме нужда, но искаме... Днес не си купуваме просто неща. Днес ще разберем дали тези 3 години връзка наистина са били смислени, дали си ме опознал добре. 3 години сме заедно. Да, аз достатъчно добре те познавам. Много добре знам кое ти е любимото нещо за пиене, за ядене, сладко. Днес ще тестваме кой познава по-добре другия. Може ли стотинки? Може. 50 стотинки, много си щедър. Аз забравих да ви кажа, че всъщност ние имаме определени категории, които трябва да минем. Тоест, първото в категорията е нещо сладко. Аз харесвам много неща. Любимото ми сладко определено е Жили Бони. Рисес. Това сладко няма. Никърс. Той обича всичко сладко горе-долу. Йоана обожава. Ама обожава желирани бомбони. По принцип обичат тези, но скоро не съм го виждала да ги яде. Мога да заложа на Харибо. Ма Харибо е просто марката, не са толкова вкусни. Йоан харесва едни... Светозар обожава всичко сладко, но най-важното нещо е да бъде ефтино. И... Ох, много е сложно. Йоана много харесва тези, но над смисъл смайл гъми, обаче не знам кои от всички. Това ще е много трудно. Каквото и да му взема, му е любимо, честно казано. Той обича шоколад, обича Орел. Мисля, че това му е секцията на промоция. Това ще бъде. 3, 2, 1. На Йоана любимите жили бони са тия слаймитата. Това ли е твоя любим? Да. Търсих първо нещо ефтино, защото ти обичаш нещо ефтино, но заложих на сигурното. Умирам за този шоколад. Да. Уникални са. Както и ти взема Буен, усетих, че харесах повече жили бони. Да. Между другото, само да вмъкна, че видеото не е спонсорирано от Калфан, тъй като много хора ще напишат. Не е спонсорено. Видеото е спонсорено от Криптомат, но за това по-късно във видеото ще ви разкажа. Нещо, което ми напомня за него. Сега ще ви кажа най-точното нещо. Тоест, какво Йоана трябва да вземе за мен? Когато се запознахме, той беше на някакви супер стриктни режими и буквално ядеше пилешко всеки ден. И той си беше намерил точно специфична рецепта за него, която беше пиле в турбичка с дадена подправка. Това нещо, щом го видя, се сещам само единствено за него. Йоана много харесва ме прегръща. Може би ще избере нещо от сорта на детско шампанско или някакъв шоколад, нещо, което му да запомня на мен. И иска много гушки. Може би ще вземе възглавата? Тук в секцията за всяка работа. Но не знам какво да я взема, защото следващата категория е нещо, което се напомня за мен. Футбол! Не, някакво състезание. Не, видео. Може да кажете здрасти. Йоана е супер милата. И е винаги е така една миличка, свежа, винаги усмихната. Супер, супер лъчезарната. Една. Кружка! Подправка! И да! Защо? Защото ти си ядеш винаги пилето с тази подправка. Така. Откакто сме се запознали, връзката ни винаги е тази паприка. Маги, you know? И ако не направя пилето с тази подправка, той няма да го яде. А тази крушка не знаех, че ми е любима. Какво? Ами, не, просто ми напомня за теб, защото ти винаги си усмихната така лъчезарна и винаги си някаква така хепи, като една светлина в... Де да знам, някакъв път тъмното ми е ежедневие. Ще си я ползвам. Да. Любима напитка също е много лесно. Той пие само единствено едно нещо. За щастие, смисъл, много голямо щастие, не пие алкохол. Това няма как да го объркам. Любимата ми напитка е розов швебърс. Аз не го виждам дори къде е. Любимата ми напитка е вода. Ще ми опиша къде е. Айриан. Той ме изоставил. Кока-кола зеро. Аха. Yes. Ръсите!
Знаеш колко те търси? Помислях си, че си ме изоставил, човек. Целият магазин обиколих да те намеря. Не, просто търсих на втората категория, какво трябва да вземам. Аз съм на четвърта вече. Готова ли си? Да, ти? Не ми интересно, какво си избава. Защото твоето е лесно, аз не го знам със сигурност. Но... За мен не знам какво си избава, защото аз не знам какво не искам. А, да. Мазело ли? Да. Това е моето. Открих го това лято, зарибих се толкова много. Изпила съм сигурно, като си отпина и се сещам за лятото. Нещо, което да носи другия. Мисля, че ще ми е взел бельо. Нямам никаква идея какво може да купи от Калфан, че да го нося. Тоест, трябва да намерям някакъв вид дреха. Това е много очевидно да го взема. Затова мисля да взема точно това. Едно. Не си ми чорапи! Имам нужда от чорапи, между другото в момента ми е скъсан чорапа. Една от последните категории е любим солен снак. Определено солен снак ми е трудно, аз обожавам чипс, обаче той какво обожава, вече наистина е сложно. Аз много не харесвам снакове. Ако сме в магазина и ще си купуваме снакове, той ще си купи нещо сладко, аз съм тази, която ще си купи нещо солено. Забраненото място. Не се шегувам, не знам какъв е любимия му снак. Йоана би изяла всичко от тук. Много ви харесва тия, но последните седмици изявам такива. Така че отпада бомбер. Бомбер също е нейно любимо, обаче не е най... Чубрица, откъде ли си взели? Чубрица? Не знае какво сега е прегаде. А, чубрица мисля, че беше в началото при содата и там. Според мен любимия и снак би трябвало да е този чипс. Или най-най-най-простото нещо, а именно някакъв вид солети, нещо за хрупане. Не ли па? Това ли е с моето? Да, първият където един път беше ги отворила. Беше казва, обичам за тия, обожавам тия рибки. Помниш ли? Ели солети обичаш много? Да, но не ми е любимото. Любимото ми е това. Това? Да. Аз го показах на камера или лото пица. Да. Ма, но... мислиш, че е това? Еми, това също го обичам, а това ми е любимо. Искам да ми чуваш преди история. Да. Понеже наистина не знам кое ти е любимия снак. Просто нямам пръста. Е, тия са ми любими. Ай, няма да гледам, защото е тъпо, ако видя какво е взела. Нещо, от което имаме нужда. Има нужда от това. Аз от нищо нямам нужда. Защото тя никога не спира да пее. Но, не искам да окуражавам това нейно развлечение и досаждане. Затова ще взема някоя от тези завивки. Само, че не знам кой цвят. Иоанна винаги иска някакви такива... меки работи да се завиваш, от тя винаги е студено, затова ще взема някоя на ути. Не знам какво имам, но затова ще ме е интересно, какво си мисли, че тя е. Аз имам нужда. Тиган! Йес! Йоанна ми унищожи тигана, хора. Това момиче просто, не знам, там ни е работата. За ти нов тиган. Заповядай. Благодаря! Набрах най-мекото, което можех да намеря. Наистина, винаги имам нужда от тия дяло. Не, винаги е студено на мене. Благодаря! Да. Ела, е така. Окей. Оле, много е мекичко, за първи път имам толкова меко дяло. Следното нещо в категорията е любимия и цвят. Нещо в любимия и цвят, а именно розово, но не неоново, ами светло-розово. Такова бебешко, ще взема любимите и дъвки. Не знам какво. Предполагам, че ще е шоколад. Според мен. Розов шоколад. Любимия ми цвят е, както се забеляза, сигурно винаги съм с нещо бяло, сиво или черво. Така че ще ви кое взел. Сиво. Между черно и бяло, сиво, да. Розово и знам, че това са любимите дъвки. Благодаря. Това ти е любимата мазанка. Мазанка? Да. Ферина. Крайна сметка, това беше хора. Кога харесва ви, харесва ли да то? Много от вас не са се абонирали. Защо? Why you do this?
Аз не ви казвам често да се абонирате, просто цъкнете. Аз мисля, че вече разбирате как трябва да се абонирате. Ей там, да. Долу, ей там долу има един бутон червен, напише subscribe. И за тези от вас, които вече са си направили регистрация в Криптомат, наистина ви благодаря изключително много. Нямам търпение да ви споделя какви работи в Криптомат. Много години. Да, но за сега единствено и само мога да ви кажа, че се възползвайте от това, че е безплатно. И имате възможност да спечелите 20 евро в биткоин. Така че, да. И това беше всичко от нас! Абонирайте се! Peace.